Добре кампанията. Опитът е нов. Ясно, че се прави за първи път. Много хора смятат, че поради това, че населението и особено по-младите колеги, по-младите фенове не са толкова богати хора, че няма да има толкова акционери. Но това, което виждам от срещите на актива на отбора, на управителния съвет и на треньори, състезатели и звезди от близкото минало, показва, че за сега нещата се очертават като доста положителни. На събранията, на които разясняваме кампанията, присъства стотици хора. Те продължават. Така че ще видим. Буквално след седмица ще знаем как стартирала кампанията и тогава ще ви кажем. Почти всяка седмица се отчитаме. Все пак очакваме да е успешна кампанията. Мислите ли такива събрания в чужбина, да бъдете представители на ЦСКА и зад граница? Сега имаме информация от нашия фен-клуб в Чикаго за доста голямо предварително записване на акции, но и в други фен-клубове имаме в Лондон, в Франкфурт, така че също и в чужбина ще има такива, които ще купат акции. Очаквате ли да се продадат всичките 3 милиона акции? Срока до 9 април е. След това може ли да бъде удължен? Да, съгласно закона и правилата на Българска фондова борса, ние можем да удължаваме срока с още цял месец. Това е предвидено в меморандума. Заложили сме 15 дена като старт на кампанията. Тогава ще се види и как върви, но най-вероятно след това ще удължим. Ще видим, може би с 20 дена или с месец ще преценим допълнително. Както стана ясно, парите от акциите отиват в една сметка. В проспекта обявихте, че те ще бъдат похарчени и разпределени. Така ли поддържате ли се към този план, който сте обявили? Да, това, което е в проспекта е предварително заложено, то е обяснено на феновете, те могат и да го прочитат. Така че парите ще бъдат разпределени в този план. Но това, което мога да кажа, защото другата седмица ще публикуваме и документите по лиценза, е, че ЦСКА след тази кампания излиза на финансов плюс. И тъй като преди година бяхме в абсолютен фалит и клуба беше предвиден да фалира, а по моя оценка и да го няма, защото, както съм казал много пъти, ще да остане един клуб с синдик, с огромни задължения, които никой нямаше никога да връща. Това е безкрайна агония. Сега мога да кажа след тази кампания, че клубът ще излезе на сериозен финансов плюс, ако тя е успешна. И затова феновете трябва да знаят, че под ваш контрол, под контрол техен, всички средства от акции ще отидат за нуждите на клуба. И това ще бъде доказано публично. Какво ще стане с другите акции? Предвиждате ли да ги пуснете и тях на фондовата борса? За колко? Сериозно? Добре, за първите 5 минути току-що ми съобщиха от екипа, са продадени 40 000 акции. За първите 5 минути. Какво ще стане с... Това са предварителните заявки, но добре. С другите акции, предвиждате ли тях да ги пуснете на фондовата борса? Да. Съгласно логиката на пазара, ние дадохме акциите на възможно най-ниската цена, тъй като знаете, че международен анализатор определи цената на 5 лева, свалихме заради феновете и заради старта на кампанията. Ще има вторично предлагане на същите тези 3 милиона акции, след което обаче вероятно още една порция акции ще бъде пусната на пазара. Тоест, крайна сметка, аз съм го казал много пъти, за мен това трябва да стане клуб на своите фенове. Ще променим и устава така, че те да участват в управлението или чрез своите клубове, техните лидери, или пряко, ако са по-големи акционери. Така че това ще бъде направено в последствие. Господин Томов, казахте, че след тази кампания, ако е успешна, клуба ще излезе на плюс. Когато поехте клуба, дълговете бяха около 30 милиона, по ваши думи. Тоест сега сте ги намалили на 8 ли? Защото... Дълговете са намалени значително. Ще излезат сега официални данни, когато видите и документите по лиценза. Има и дългове, които са обезпечени. Не ми се иска предварително нещо да говори, защото ние направихме така, че ЦСКА да придобие имоти или с имоти да обезпечим дългове. Дълга е управляем вече. Това, което остава, е другата седмица да платим една значителна сума на треньори, състезатели, които не са при нас и които не бяха плащани 2-3 години преди това или са плащани само аванси, след което смятам, че можем да си отдъхнем и след това ще чакаме само резултат от кампанията. Така че, действително, в момента сме близко до това, към което се стремяхме. Не мога да кажа, че всичко е приключило, но очаквам, ако кампанията е успешна, да можем да направим това, което и през 2008 беше факт. Изведохме клуба на оперативна печалба. На практика това означава, че не би трябвало да имате проблеми с лиценза.
Очаквам да решим въпросите с лиценза, макар че ви казвам, това е най-трудното изпитание, ние работим вече 6 месеца по него. Безобразията там, не ми се иска за това да говоря в днешния ден точно, но са колосални. Затова ние плащаме в момента на състезатели, на треньори за 2010, за 2011, за 2012 и това, разбира се, не е добре. Излизането на клуба на борсата ще помогне ли за намирането на спонсори? Да очакваме ли развитие около тази тема? Аз съм казал, вие разбирате, че в момента, в който се предлагат акции на борсата и ако тези акции се купят, цената на клуба ще порасне рязко. Тоест ние вече ще имаме ясна цена. Грубо казано, ако тези 3 милиона акции се продадат по 3 лева, 9 милиона, при общо 8 милиона акции, клуба минималната му долна граница, определена вече от пазара, потвърдена от пазара, ще бъде 24 милиона. Но аз не крия, че при вторичното предлагане на акции очаквам цената да се качи. Това е моето очакване. Всичко зависи от феновете, зависи от пазара. Има и хора, които не са фенове, ще си купат с чисто търговска цел акции. Така че ако всичко това доведе до прилив на средства в клуба, тогава и цената на генералния спонсор ще трябва да бъде по-голяма. Сега за първи път го казвам това, но вие разбирате защо изчакваме. Защото това означава, че при обективно и потвърдено от пазара висока цена на пазара, естествено ще означава и търсене на по-голям, по-сериозен генерален спонсор. Менеджерът на Барбатов Емил Данчев заяви, че той би си закупил акции. Влизали ли сте в контакт с него или с някои други клуби на футболисти? Не мога да коментирам нищо конкретно, докато то не е факт на пазара. Така че това, което е казал Емил Данчев, остава в сила. Господин Томов, на практика възможно ли е ЦСКА да се здобие с мажоритарен собственик? Дарено лице, примерно да изкупи над 50% от акциите и да стане В момента собственик? това е невъзможно. В перспектива, това поне, което аз съм като клуба, никой да не бъде с едноличен контрол, включително и аз. Това е поне моята цел. В момента е ясно, че контролираната от мен е фирма Lira Investment, контролира мажоритарния пакет, но целта е да не е един мажоритарен собственик. Възможно ли? Това е както е в Германия, както е в Барселона, както е в Арсенал. Аз съм казал, че това между другото създава и друг тип доверие. Тоест да не е един чичко паричко, който зависи днес има пари, утре няма пари, а когато клуба стои на широка основа. И за мен в световен глобален мащаб това е бъдещето. Мисълта ми беше дали има някаква блокираща квота, защото примерно някой може да изкупи 50-60%, като предложи по-висока цена за акциите на тези, които си. Теоретично всичко е възможно, на практика това не е толкова лесно да стане. Възможно ли е друг човек, с който си партнирате Стивън Лоу да си закупи акции на ЦСКА? Не мога в момента да коментирам този въпрос, но смятам, че доста дълго време се спекулира с това име. Не бива господин Лоу да бъде обвързан с футбола. Той има други намерения, други цели. Освен това, той е собственик на South East China, има договорни отношения с британски клубове и това не му позволява да има с други клубове в Европа подобен тип отношения. Това означава ли, че ЦСКА може би няма да има азиатски собственик или по-скоро да кажем някъде да сте се насочили към Европа? Имате ли нещо предвид? За сега не се предвижда да има азиатски собственик. Не съм чул такова нещо като намерение. В проспекта споменахте имената на 3 фирми, които имат интерес да инвестират в стадиона и в базата в Панчарево. Има ли някакво развитие относно тях и внесли ли сте проекта в Париж, който обявихте? Да, това е направено. Срещите ми в Париж бяха върху модел на стадион. Близките ще имаме разговор с правителството. Пак казвам, за да стане това, този стадион и тази територия трябва да получат същия статут, какъвто има Левски, какъвто има Славия, какъвто имат много други клубове, Ботев, за да може да се инвестира от частни структури. Докато това е държавна собственост, а ЦСКА е единствено неправдан клуб в това отношение, не може да се инвестира нищо повече, освен това, което правим и с ЦСКА завинаги, с нас, с всички. Ето това е. Казахте, че ветерани и легенди ще получат от вас акции. В какъв размер ще бъдат те и кога ще си ги получат или вече са ги взели? В края на кампанията ще си получат лично акциите. Те са предвидени и те са гарантирани. Техните акции не са на пазара. Те не се продават. Те са техни. Те са на Пенев, на Жеков, на Якимов, на още 40-50 човека. Всички, които са дали за този клуб много. Така че това не са от акциите, които са в тази емисия. Това са акции, които са на Лира и са един вид признание и подарък за техните заслуги пред клуба. Тоест абсолютно
както мога да кажа, така, доброволно, безплатно и разбира се, би трябвало тези хора, ако искат да ги продадат, т.е. да получат и пари, за да имат едни достойни страни, тъй като те са дали на клуба огромно нещо, ето това, което съм направил преди 5 години тук, са дали на клуба огромно нещо, но тогава са получавали жълти стотинки, знаете. Следователно тези хора заслужават да бъдат подкрепени в момента.